Крадецът вика: дръжте крадеца. Съдебното дело, което разбуни духовете в Руската федерация, съдебното дело срещу съзидателно общество, нагледно показва как действа екстремистската организация, дърпаща конците на правителствата и религиите в целия свят. Тази същата организация, която заставя управляващите да вземат неправилни решения, да ни потискат, угнетяват и да действат срещу интересите на своя собствен народ. Тази организация сложи такива етикети и названия на съзидателното общество, които се отнасят конкретно, точно към самата нея. Тя нарече съзидателното общество религиозно движение, занимаващо се с незаконна мисионерска дейност. А в съзидателното общество не само, че има хора от всички, абсолютно всички религии и конфесии, но най-много на брой са атеистите, т.е. невярващите изобщо в Бог. Пионките на тази организация, които тя избута на преден план в въпросното дело, вече са известни на всички. Тези пионки, най-древните фигурки, са следните. Константин Путник, ръководител на мисионерския отдел на Челябинската епархия на Руската православна църква. Алексей Орлов, митрополит на Челябинска област на Руската федерация. Сергей Придаников, граждански съдия от съдебен участък номер 1 на град Пласт, Челябинска област. Елисавета Щетинина, директор на Центъра за културно-религиозни изследвания, социално-политически технологии и образователни програми. Артур Асадулин, началник на полицията в град Пласт. Сергей Мантуров, заместник началник на отдела за борба с екстремизма на полицейското управление в град Пласт. Ето тези хора са най-древните пионки, които въпросната организация действа и поставя на преден план, без въобще да съжаляват, че евентуално те могат да бъдат унищожени. Тази същата организация, която е пуснала пипалата си навсякъде, във всички правителства по целия свят и във всички религии, и дърпа конците безжалостно и безмилостно, включително и на нашето родно, мило българско правителство. Кой мислите, например, че ще накара нашите прекрасни родни управляващи да разположат още военни бази на НАТО на наша територия по цялото Черноморие и също и във вътрешността на страната? Това решение вече е взето зад океана и просто ще бъде наложено на българските управляващи, те само да го приведат в действие. Но кога българският народ ще търпи да го управляват подобни хора? Някой чужд в чужда държава да взима решения, които са против неговия интерес, решения, които могат да доведат до изцялостното унищожаване на българския народ. Та така, скъпи приятели, до кога ще търпим?